Здравейте, аз съм Дилян. Аз съм Антония. Вие сте с YouTube канала Парфюмни ентусиасти и в днешното видео с моят спътник Мис Иванова ще поразсъждаваме малко на това дали правят колекциите на дизайнерските брандове с нишови аромати. Знаете, в днешни дни няма голяма дизайнерска компания, която да няма приве, ексклузив или каквато и да е серия, с ясната идея, че трябва да се позиционира на нишовия пазар, тъй като той всяка година бележи ръстове и все повече хора се интересуват от нишови парфюми. Реално, ако всички, предполагам, вече сме запознати горе-долу какво значи ниш, те със сигурност не съвпадат, тъй като са доста по-лесно откриваеми. Идеята на това видео всъщност е да се опитаме да стигнем до заключение дали като качества те се доближават всъщност до нишовата парфюмерия, дали имат по-ексклузивни, по-различни аромати от познатите на всички дизайнерски, където може да се открият всъщност навсякъде. Откривам днешната класация с един парфюм на Tom Ford, като искрено вярвам, че може би самата марка най-добре отговаря на точно това твърдение, което днес ще се опитаме да докажем или обратното. Т.е. дизайнерска марка, но с нишово качество. Става въпрос, разбира се, за неговата Privé колекция, която е известна на всички, която всъщност е вдъхновител на толкова много нишови аромати, които всички използваме днес. Избрах да представя Cherry Smoke, който лансира през 2022 година. И има наистина невероятни нотки, чист унисекс парфюм. Имаме черешата, познатата от Lost Cherry, само че изключително опушена. Имаме дървесни нотки, имаме и кожа. И стигаме до въпроса дали наистина прилича на нишов аромат. Определено прилича. Качеството тук наистина е на не знам и аз на какво ниво. Изключително много ми влияе този аромат. Ако в Lost Cherry нещо ми липсваше, тук абсолютно всички тези празнини, да ги наречем, са запълнени. Имаме супер готина трайност, излъчва прекрасно и тази опушеност, ако щете му, създава някакво магическо влияние на мен. Супер много харесвам този аромат и, както казах, със сигурност Tom Ford е основоположник, ако щете, и на това течение, което имаме при нишовите аромати в момента с черешите. Така че, тук каквото и да си говорим, ако имате някакви други теории, ще се радвам да ги чуя в коментарите, но тук говорим за нишово качество. Преди да започна дисекцията на Ambre Centrico от Armani Privé, искам само да допълня нещо. Действително, първият път, когато излезе Cherry Smoke, отидохме до бутика, тествахме го и изчезна след 2 часа. Реално, напоследък, може би последната година, поне аз така си го обяснявам, компаниите, лансирайки нови аромати, не им дава достатъчно време да озреят, така да се каже. И затова, може би, при всички нови релизи се наблюдава така разочароваща трайност в началото. Когато ние се здобихме с този парфюм съвсем наскоро, действително трайността му е много по-добра от първоначалните впечатления. Онзи ден имаше дискусия за Bulgari парфюм, последния им релиз. И също там хората се оплакваха от трайността. Според мен точно това е причината. Компаниите не могат да смогнат на търсенето, което непрекъснато нараства. И въпросните партиди парфюми, тъй като те трябва да бъдат заредени навсякъде при лансирането на парфюма, производството не смогва и съответно твърде нови партиди заминават на пазара. Аз съм сигурен, че в повечето парфюм версии на дизайнерските аромати, ако изчакаме няколко месеца, след това всичко ще си е както трябва, но да видим. Сега към Privé серията на Armani и техния Ambre Centrico. Един шедьовър наистина. Сравнително линеен парфюм, не търпи кой знае какво развитие. Но кехлибарът, канелата, която тук е невероятна, наистина една от най-добрите канели въобще. Сушени плодове, аз дори усещам и лек кожа на корт. Действително е едно произведение на изкуството. Моят е доста стар бач. Не знам в момента трайността и излъчването как са. Парфюма не е чудовищен, но има доста добър шлейф. Усеща се от околните, без да е нахален. Много топъл, пикантен парфюм. Дори сушените плодове леко в стил гурме, но много леко загатнато такова.
невероятен аромат, наистина. И въобще моите наблюдения към приве серията на Армани са изключително добри парфюми. Лошото е само твърде високата им цена. Вече тя наистина е космическа. Но кеф цена нема. И следващото предложение идва отново от една фирма парфюм гигант. Става въпрос за Гарлен, един парфюм, който наистина исках дълго време да придобия. И това успя да се случи именно в Милано, в един от бутиците. Става въпрос за Табако Хъни. Преди да поговорим за основните нотки, за прилики и разлики с други аромати, искам да ви кажа самото усещане, когато купувате парфюм от бутика, тъй като имахме възможност тогава абсолютно безплатно, както се изразиха консултантите, да гравираме имената си. Имахме право да изберем дори тази плочка къде да бъде, дали въобще да я има отзад, отстрани или каквото се сетите. Имахме около 20 вида, да не кажа голяма дума, може би малко по-малко, 15, за горната част на капачката. Също важи и за тези елементи тук. Тоест само по себе си усещането е, че купуваш наистина нещо луксозно. Относно самия парфюм, преди да го тествам миналото лято, имах някакво усещане, че ще ми напомня много на така любимия табако вани. Слава Богу, не. Тук имаме една страхотна медена пита, наистина просто направена по съвършен начин. Имаме ванилия и, разбира се, един невероятен табак. Общо взето не търпи някакво огромно развитие, но наистина съставките типично по-гарленски са супер добре блендирани. Носихме го и аз и Дилян някъде около 2-3 дни и можем да кажем, че е съвършен доста различен. Като прилика, пак казвам, не ми прилича на нищо конкретно. Може би медът има една идея от Back to Black и така прословутия парфюм на Dior Tabacolor, но сам по себе си е много различен и наистина майсторски направен парфюм. Препоръчвам горещо на феновете на подобен профил парфюм и заслужава си. Аз ще продължа натам с, по мое наблюдение, една не толкова популярна линия в България. Става въпрос за Salvatore Ferragamo и техните Tuscan Creations. Този тук, Incense Suite, мисля, че дори е спрян, но сами може да видите усещането, флакон е изключително стилен, капачката е тип махагон, действително много така луксозно усещане придават. Пиленцата от Монако ще са много доволни, ако това беше Филип Лейн, но така или иначе парфюма наистина е страхотен и е една много добра интерпретация на комбинация от тамян и кожа. Всички знаете тусканската кожа на Том Форд. Тук има известна прилика. Въпросната кожа тип шафран е добре пресъздадена. Няма сладост в този парфюм, което го отличава от Tuscan Leather, но така или иначе имаме и много силна нотка на тамян и едно кихлибарено усещане, което придава хем дървесен оттенък, хем засилва опушената нотка от тамяна. Наистина много добър, много добър парфюм. Който е любител на църковен тип тамян, ще остане доста приятно изненадан. Така че, ако успеете да намерите въпросната линия и въпросния парфюм, директно стреляйте, няма да останете разочаровани при никакви положения. Със следващия си избор на марката Dior, всъщност искам да докажа на Дилян, че аз съм широко скроен човек и независимо от моите предпочитания, които клонят силно в полза на моите любимци от Chanel, всъщност Dior е много хубава марка и няма как да бъде пренебрегната. Да минем по същите... Така съм преценила. Да минем натам. Става въпрос за Spice Blend, един парфюм лансиран 2019 година и за съжаление вече спрян. С него седи Франсуа Демаши. Тук говорим за един доста различен прочит на една от моите любими съставки – Рома, тъй като парфюма се отваря доста по-свежо. Даже Дилян коментирахме, че може би Рома е бял, който сега автоматично ми навява асоциация за Бакарди, което преди години пиех и много обичах. Та този Рома е съчетан с един невероятен розов пипер, който аз между другото много обичам в парфюми, джинджър и, разбира се, доста подправки. Парфюмът е унисекс според мен, даже може би клони повече към мъжки, но мен ми носи наистина невероятна наслада да съм с него. За съжаление, както казах, е спрян, но ако успеете някъде, тъй като може би все още се намира да го вземете, направо действайте, тъй като наистина си заслужава. Както казах, доста различен прочит на Рома е това.
като трайност и шлейф е в рамките на нормалното. Не мога да кажа, че е някакъв звяр, но 5-6 часа си изкарва съвсем спокойно и е подходящ за по-тъпло време. Ако мога да перефразирам един велик българин по повод една друга велика българка, а именно Сашо Роман в нейния дуел с Глория, 20 години и нито, 20 албума и нито един хит. Това, драги гледалци, както казват сърбите, е Шанел. 20 години и нито един нов парфюм. Реално са повече от 100. Добър. И някъде там 30 секунди като минат, някой си купува Шанел номер 5. Да, парфюм излязъл преди 100 години и на това лежиме цел живот. Никаква жажда за развитие. Аз ще продължа напред със своята италианска одисея, натривайки френското носле на Антония с един парфюм от Gucci и тяхната линия Alchemist Garden, The Voice of the Snake, едно творение на маестро Алберто Мориас. И тук какво мога да кажа? Мога да кажа, че парфюм изключително много се доближава, но същевременно и отличава от Ombre Nomad на Louis Vuitton. Ут и кожа комбо, без никаква сладост, без абсолютно никакви такива радостни оттенъци в него. Много, много, ако щете, тъмен парфюм, много мъжествен, много излъчващ, траен, брутален, животински. Влизате някъде и всички ви забелязват кой с добро, кой с лошо. Припадат. Това е The Voice of the Snake. Кожа и ут в едно съвършено инк-янг съотношение. Не мога да кажа коя е преобладаващата нотка. Не търпи особено голямо развитие, но да, приликата с Ombre Nomad има. Така че смятам, че за всички, които са фенове на парфюма, те излезнаха много вариации от маракуя в този стил. Да, ут Collection, мисля, че имаха един Royal Knight, който си е направил си е копия, но това тук се отличава и смятам, че за всички, които са фенове на въпросния парфюм, този би им допаднал супер много. Следващия ми избор за днес е от небезизвестната марка Louis Vuitton и техния Pacific Chill. Един парфюм, който придобих в доста неподходящо време за него, около Коледа. И един парфюм, заради който с нетърпение чакам лятото, тъй като повечето хора, които са запознати с моя вкус, знаят, че аз изключително трудно си намирам летни парфюми, а този парфюм е буквално олицетворение на лятото. Той е лято в бутилка. Дори като започнете от света, всичко при него е жизнерадостно. Става въпрос за една невероятна праскова, която най-силно усещам в него, макар че е листната кайсия. За мен, мисля, че го казах и предишния път, всъщност това е една петричка праскова, която зрее август месец. Хората, които са опитвали от нея, знаят за какво говоря. Съчетана с всякакви видове цитруси, имаме мента, която също се откроява в началото. И както ви казвам, това е просто едно ваканционно, ако щете усещане носи парфюма и нямам търпение да дойде лятото. И най-важното, луксозно ваканционно усещане, тъй като може би това ми е основният проблем при повечето свежи парфюми. Цитруса някак си ни бледне пред любимите ми ванили, удове и каквото се сетите. Тук нещата обаче наистина са пипнати брилянтно. Парфюмът има и доста прилична трайност за парфюм с подобен профил. Издържа съвсем спокойно 7-8 часа. Убедена съм, тъй като аз все още не съм го носила на по-високи температури, че пълния си потенциал всъщност ще се разгърне именно през топлите дни. Така че нямам търпение да дойде юли-август месец, да го разнося, ако щете някъде на море или просто да се разходя в жегата. Сигурна съм, че ще покаже наистина какво може. Искам да добавя само, че за съжаление забравихме августовския брой на Petrich Today, където бяха снимали как Жак Кавалие бере праскови от една градина. Няма как да не е вдъхновено. А там отстрани бяха снимали как един шлосер от близкото предприятие го гони с едно куче, защото градината е негова. И след испанската ми одисея отивам в италианската ми одисея, отивам в Испания с един парфюм на Каролина Ерера и именно Бронз Тонка. Не се залъгвайте по името. Тук водещите нотки са ут и кафе.
Действително много приятно кафе има в началото. Тонката е по-скоро тип амарето, ако ме разбирате. Носи едно такова баденово усещане. И има така в драйдауна една горчива зелена нотка от циприола. Линията е основополагаща за доста течения в парфюмерията, защото Мистър и Табако е първообраза на Карлайл от Парфюмс де Марли, Ред Табако от Мансера. Не сме сигурни кой излиза първи, просто упомената година. Аз съм сигурен. Така че много, много силна линия от Каролина Ерера. Виждате, те са, смея да твърдят, че за разлика от повечето италиански марки, дори френски такива, може би тук ориенталският тип парфюми е доста по-засегнат в цялата линия. Имаме Ут, имаме Амбър, Смирна, Тамян и така нататък. Избрах този, защото нотката на кафе наистина ми харесва супер много. Виждате и флакона е така доста шармантен, доста пасивен, голд дигърски, ако щете. Но аромата наистина си заслужава и смятам, че си е страхотен за любителите на кафето. И реших да приключа днешната класация за нишово дизайнерски парфюми, може би с най-известния в момента, даже не може би със сигурност най-известния, Baby Cat на Yves Saint Laurent. Около този парфюм буквално настана някаква истерия, всички го искат, всички го харесват, въобще наистина трудно да определим дали всъщност е дизайнерски или нишов, тъй като винаги съм казвала, той е вдъхновен от Ванагория, за мен лично всъщност Ванагория е по-добрия парфюм. Става просто е пак затворение на един и същи парфюмерист, Доминик Рупьон. При Baby Cat имаме естествено прословутата ванилия, която може би около нея е целият този хайп и се харесва по-лесно от останалите парфюми. Естествено тамяна, нали, църковен, Дилян ще определи точно какъв и изключително много подправки. Може би всъщност подправките си основната разлика с Ванагория, като във Ванагория присъства един ананас, който се отваря страхотно в началото. За мен парфюм е невероятен, аз съм от хората, които го харесват. Но, както казах, може би от всичките, които днес са в класацията, той е най-лесно харесвания. Тоест, минава повече към дизайнерски. Дали просто са се постарали да е така, защото при Ванагория, според мен, нещата седат доста по-комплексно и доста по-сложно, няма как да знам, но наистина са оцелили шестица от тотото, тъй като буквално този парфюм поставя едно ново течение и в момента е в топ-3 на класациите, може би, за известни дизайнерски парфюми. Аз ще завърша днешното видео с една линия, която така или иначе не е много известна у нас. Да не кажа, смятам, че дори си е направо неизвестна. Става въпрос за Givenchy и това тук е техния Incense Divine. Какво мога да кажа? Сега се запознахме по-обстойно с въпросната приве колекция на Givenchy и аз оттам си намерих няколко любимеца. Просто Антония не ми даде да си купа няколко от тях и са ще бере плодовете на своя труд. Но така или иначе линията е супер добра. Въпросният парфюм е тук е амброво дървесен според мен. Имаме доста балсамови нотки. Тол балсам със своята специфична дефламалова миризма, кедър, амбър, ванилия, роза и много подправки. Има и доста тамян, но той е по-скоро пушек тук, отколкото нещо тип църковен тамян, както е примерно в Салваторе Ферагамо. Но така или иначе парфюма наистина е доста по-предизвикателен от повечето високи линии на дизайнерите. Много по-хардкор е специално този. Така че е малко лов-хейт положението. За любителите на балсамови нотки, тамян, кехлибар и така нататък по-тъмните парфюми, смятам, че би представлявал интерес. Лошото е, че малко трудно се открива. Да не кажа, че освен в официалните бутици, не знам на друго место дали го има. Но така или иначе, който търси, намира.
Естествено, в 10 парфюма нямаше как да обхванам абсолютно всички приве колекции на дизайнерите. Пако Рабан има такава, който отсъства днес. Шанел други... има такава. Шанел, да. То там дали е има или няма, няма никакво значение. Actually. Трусардин в близките години изкараха такава колекция. Всъщност, дали са нишови или не, някои от тях имат нишови качества. Не мисля, че това има толкова голямо значение. Важното е, че въпросните линии вадят... не се сещам за българска дума, но трендмейкъри, както е примерно Черешата при Том Форд, Омбре Номад при Луи Витон, Фев Делисиос при Диор и така нататък. И по мое мнение смятам, че именно тези приве колекции на дизайнерските къщи са едно добро входно ниво към по-хардкор нишови аромати. Разбира се, има и нишови къщи, които са повече с дизайнерско звучене и аромати, но така или иначе въпросните парфюми тук са един добър трамплин към по-дълбокото. Аз искам само да допълня, че е неоспорим факт, че всъщност по-високите линии на дизайнерските парфюми правят по-различни, по- качествени и разнообразни композиции от познатите ни в момента, знаете, фланкър след фланкър. Тук със сигурност нещата са по различен начин, което със сигурност може и да ни радва. Въпросът е такъв, че няма как да сложим всичко под общ знаменател. Има парфюми от високите линии, които наистина се доближават изключително много до нишовите. Има такива, които са направени, разбира се, и за по-масовия вкус. Ще се радваме да прочетем вашите любимци сред тези аромати и разбира се да поразсъждаваме заедно дали се доближава до нишови или по-скоро са си дизайнерски. И знаете, не на последно място, ако това, което правим ви харесва, може да се абонирате за канала, да натиснете камбанката, за да получавате известия за всяко наше следващо видео. От мен Антония. И от мен Диор винаги на Шанел. Чао и до нови срещи!